Добре, започваме с нашата дискусия, като разбира се искам да представя и нашите гости. Започваме с едно познато, вероятно за много от вас лице. Миролюба Бенатова, журналист с над 20 години опит в печатните и телевизионните медии. И може би... Запълваме. Благодаря. И може би единственият бивш таксиметров шофьор, който наистина разбира от политика. Извинявай, ме изкушах. Ма не, така е. Абсолютно е така. Благодаря. Сега съм да поканя Милена Якимова. Тя е преподавател по социология в Софийският университет. Автора на книгата... Автора на книгата «София на простолюдието». Книга с всички нас. Заповядай. Благодаря. Никола Толечки, вероятно познат на немалко от вас, които се интересуват по темата за дезинформацията. Той е лингвист, експерт по данни и е част от екипа на FactCheck.bg. И не на последно място, журналистът и редактор Енери Георгиева, която в момента е част от екипа на Ontotext и работи активно върху темата за дезинформация и AI. Добре дошли. Сега трябваше да седя в периферията, но сега ще се случват така нещата. Знаете ли, в обедната почивка, като видях дългата опашка за храна и неминуемо се сетих за едно време, което не е чак толкова далечно от минало. Едва вчера всъщност празнувахме 35 години демокрация, времето на така наречената тиха революция. Аплодисменти за демокрацията, между другото. Няма много големи аплодисменти. Така. Това беше време, в което всички, така истината някакси беше скрита в морето, в което ние плувахме и плувайки в него, не го и забелязвахме, че всъщност нали, обитаваме едно постоянно, така живеем в една сфера от дезинформация и след това дойдоха демократичните промени, така изпълнени с надежда, медиите се освободиха, истината започна вече да изплува наяве. Дори ми се ще ми се да твърди, че по някое време почваше и да доминира, вероятно това е наивно съждение, но ми се иска да започнем нашия разговор именно от там. Да започнем от зората на демокрацията, тъй като нашият разговор в крайна сметка ще е в контекста на едни свободни или свободни медии. И ми се ще да започна с теб, Мира. Как ти изглеждаха ранните 90-те години? Аз ползвам случая, че сме точно един ден след 10 ноември и имаме абсолютен контекст да върнем времето назад и в контекста и на дезинформацията, и на пропагандата имаме много какво да си кажем. Всъщност, вчера всеки даваше във Фейсбук своите спомени. Какво правих аз на 10 ноември 1989 година? Вероятно, част от нашите тук зрители и слушатели нищо не са правили, защото ги е нямало още. Но аз какво си спомням от това време, не точно на 10 ноември, защото това няма голямо значение. Всъщност, ние в България посрещнахме демокрацията по един много специфичен начин. Сега ще ви питам, каква идея имате за това една празна чаша, пълна с вода, и да не е празна, пълна чаша с вода? Каква асоциация ви дава? Тези, които са били със акъла си преди 35 години, може би ще се сетят. Но понеже не съм много тук. Имаше един човек, с когото ние посрещнахме демокрацията, в крупен план, казваше се Кашпировски, даваха го по държавната телевизия. И идеята беше всички ние, представете си цял един народ, ето това е Кашпировски, виждате го, цял един народ плюс целия руски от Съветския съюз седат хората с една чаша вода пред телевизора и вярват, че това ще им реши всички проблеми. Икономически, битови, психологически, всякакви. Защо го казвам? Защото всъщност ние посрещнахме демокрацията или така наречената свобода, потънали в мистика, в езотерика, в всякакви неща, които нямат нищо общо нито с истината, нито с демокрацията. Всъщност ние бяхме замъглени. Както казваш ти, докато сме седяли с чаша вода пред телевизора, нашето бъдеще някой го е крал някъде там в сивата зона. Казвам го и за друго, защото всъщност пропагандата и дезинформацията се корени някъде там. Беше държавна политика да вярваме в Кашпировски, в Врачки, в Ванга,
да има военен проект, военен секретен проект на Българското военно министерство през 90-та година, който ходи да търси извънземни в Царичина. Това е държавен проект, той е платен от българския данъкоплатец, от бюджета. Този проект, който е на военното министерство, той е воден от екстрасенс. И това не е шега, за голямо мое съжаление. И го разказвам, за да си дадем сметка защо днес темата за пропагандата, дезинформацията и нашите вече все по-калцирани малки балони е толкова важна и толкова голяма и толкова голям проблем, защото корените са назад. И за да завърша още по-песимистично. Към днешна дата, може би не знаете, но в българския военен телевизионен канал, към днешна дата, финансиран от българския бюджет и военно министерство, два пъти в месеца има предаване за езотерика. Иначе се борим с пропагандата, с дезинформацията и правим конференции. Между другото, в прайм тайма на БНТ също има една документална поредица, която върви. Имаше на Стойчо Керев, мисля, че спря. Не, тя не е. Аз говоря за в момента, че върви документална поредица. Мисля, че от 17 часа, не знам, що рекламирам понеделник, но и там може да чуете какви ли не разкошни неща. Добре, това, което е важно, може би още в началото на разговора да очертаем и се обръщам към теб, Милена, като социолог, е ясно е, че това е универсален проблем и е глобален. Вярването в подобни неща, като Кашпировски. Но съм сигурен, че има и някакви локални, ако щеш, културни или исторически обусловени така предпоставки за това ние да сме такива каквито сме и да сме по-податливи на подобно информационно замърсяване. Прав ли съм тук в това съсъждение? Аз явно ще трябва да завеждам оптимизма след мира. Мисля, че не случайно. Сега се чудя откъде да намеря ресурс да го заведа. И веднага ще кажа, че не съм съгласна с тебе, Петко. Да. Значи, по нашите земи някакви процеси, които са глобални, глобални, ето пак е моят европоцентризъм, типични присъщи за либерално-демократичния свят, текат по много уребрен, гротесков начин, което ги прави за такива като мен много удобни. Защото много ясно се виждат в кратки срокове едни неща, които иначе са процеси, точат се, разливат се, сплитат се с друго. И това, което виждаме ние, и това, което благодаря ти, Мира, ни припомни, има едно търсене на конкуренция на реалността. Търси се конкуренция на реалността, защото реалността е твърде сложна. А в нашия контекст пък тези процеси на либерализация потекоха така скоротечно, така бясно, че някакви места в социалния космос изчезнаха, докато ние си седим в тях. Селебрити журналистите днес са абсолютен пример за това. Те се правят на паресиарси, такива, които хвърлят истината като камък в лицето на тирана. Защо? Защото изчезнаха структурите на признание. И за мен 90-те, въпреки така упойващото търсене на котва в усложняващия се свят. Свят, който каза, ти вече ще носиш отговорност, човек. Ти вече не си индивида маса. Не, ти ставаш индивид. Не си атомизиран, не си част от общество. Ще носиш отговорност. Какво значи това? Поклащахме се с Кашпировски да осмислим. Но това, което се случва в момента е едно връщане към тия модели поради кризата на социалното признание. Какво разбираш под криза на социалното признание? Как да го разбираме ние това? Много простичък пример ще дам. Извинете, мога ли да използвам имена на журналисти? Абсолютно. Ето, Мартин Карбовски. Лош човек ли е Мартин Карбовски? Как? Какво ще кажете? Не. Той е талантлив, умен, и абсолютно ресантиманен, казваме. Какво е ресантиман? Да се чувстваш горд, защото си прецакан. Нали? Гордостта на прецакания. И за него истината не е ресурс да кажем. Търсенето на истината не е ресурс да кажем браво. Нещо друго е.
Това имам предвид. Но все пак ние можем да говорим и за някакви естествени, ако щеш, биологични или еволюционни предпоставки. Факта, че просто ние сме хора и търсим по-простите обяснения, работим с евристики, търсим по-секси обяснението, това ли е основното нещо, което стои в сърцевината на това ние да възприемаме по-лесно информация, която е, може би, по-шокираща или носи обяснителна стойност заради простотата си? Както казва един герой на Умберто Еко, на всеки сложен проблем има просто решение и то е погрешно. А значи, ако кажа, че имаме едно обяснение, едно едничко, със сигурност ще бъда като тая, дето казва, че има просто решение. Освен, че търсим комфорта на рационалност, света не е удобен за анализ. Затова има наука. И тя е работа в несигурност. Пък така, пък правиш опит, пък не става, пък отсам минаваш. А ние търсим комфорта на стабилната истина. И това, което казваш, несъмнено е едно от важните неща. Другото обаче е балоните, технологичната среда. Аз давам много повече знак за моите вкусове и трябва да съм cool. Трябва да новото циркулира по-бързо. Трябва да кажа нещо ново. Може да е голяма щуротия, може да се чуе. Освен това, не ме оставяйте да вляза в гешталта на университетски преподавател, който говори 45 минути без да млъкам. Да. Добре, все пак говорим и за някакви технологична трансформация. Печатните медии вече са нещо, което така удобно сме забравили или не употребяваме, поне нали, като говорим за нашата демография конкретно. Технологиите рязко навлязаха и ако трябва да стъпим на този небезизвезден в комуникациите постулат, че медиума е съобщението, всъщност как се промени стила, в който ние предаваме информация и начина, по който хората я абсорбират с навлизането на, да кажем, повече телевизия, интернет, социални медии и прочее. И гледам към вас двамата в случая. И всеки може да се включи. Между другото, извинявай, Никола, една бърза скоба. Чувствайте се свободни да задавате въпроси в платформата sli.do, RatioBG е хаштага и ще се опитвам да ги инкорпорирам в дискусията. Заповядай, Никола. Промени се фундаментално, защото от началото на човечеството, пък и от преди това, до буквално преди, може би, 15-ти на години, живеехме в режим на информационен недостиг. Тоест, ти си едно същество, което търси някакъв модел, което търси информацията, която ще му позволи да бъде по-успешен в неговата среда, да бъде по-силен, да си намери храна, да си намери партньор, да си намери топлина. И ти търсиш тази информация в цялата среда и тя е рядка, тя се крие някъде и ти ще я намериш. Това е буквално режима, в който сме еволюирали като живи същества, за което ни е настроена психиката и за което е настроена социалните институции и целият свят, който ни заобикаля. От няколко години насам, буквално мога да кажа все още няколко години, живеем в режим на информационен излишък, т.е. имат прекалено много информация, прекалено много данни, прекалено много факти, до които имаме достъп чрез тия устройства, които ни заливат от всякъде. И съответно, какво правим, когато сме в режим на информационен излишък? Трябва да приоритизираме. Т.е. трябва да избереме кое е нещото, което нас ни интересува, кое е нещото, на което обръщаме внимание, защото все пак вниманието ни е крайен ресурс. Нали? Има колко 24 часа в денонощието, спиш там 8 часа, ако си късметлия, ако не си късметлия, спиш по-малко. Останалото време имаш фиксирано внимание, което трябва да обръщаш внимание върху нещо. Тоест ти трябва да приоритизираш къде отива това твое внимание. Като имаш такъв излишък от информация, излишък от данни, които пристигат към тебе, ти си избираш твоето ъгълче. Към това нещо се добавя, аз го концептуализирам като така глобалния редактор, нали? Като представете си едно същество, защото то буквално може да говорим за същество, което казва, окей, аз виждам, че теб ти е трудно да си избереш това, което искаш да видиш, това, което обръщаш внимание, но аз те познавам. Аз познавам много хора като тебе. Знам вас какво ви интересува и затова аз ще ти приоритизирам фида, ще приоритизирам информацията, която стига до тебе, така че на теб да ти е интересно. Това е алгоритма за предлагане на съдържание. Това е технологичният артефакт, който когато си скролим на телефончето или на компютъра, който избира следващото парче данна, което ще пристигне. Неговата цел е да ни даде това, което нас ни интересува. И тези алгоритми по някакъв начин ускориха процеса, нали, на
разделяне на обществата и на създаване на така наречените филтърни балони, на поляризация и на образуване на едни такива информационни общества, които споделят тяхна реалност, само че не споделят общата реалност. И сега за пръв път живеем в един свят, който може да споделяме физическа реалност, т.е. да сме всичките в една и съща стая, в едно и също помещение тук, но да не споделяме информационната реалност. Всеки да си живее в неговия свят, да не сме съгласни за какви са фактите, да не сме съгласни за кое е важно, кое не е важно, да не сме съгласни въобще какво значат думите. И тази среда, която е, нали, функция на технологията, тя в момента виждаме как се експлоатира активно от вече хора, които са научили, играчи, организации, които са научили да работят с тази среда и да използват в техен интерес. Визирам, разбира се, по всичките сръчни и не толкова сръчни пропагандчици, които са намерили безкрай много уязвимости на обществото през тази технологична призма и вече експлоатират тази среда за тяхните, mm-hmm. за тяхните политически цели. Но всичко това, понеже аз така, историята е моята слабост и поглеждайки през призмата на историята, на мен ми се струва, че не виждаме нещо ново по същество, виждаме просто едно ускоряване и промяна в мащаба. Дотолкова, доколкото медиите стандартно, независимо от архаичното си или модерното си съществуване, винаги са целяли или са познавали аудиторията си и са формирали съобщението си така, че те да бъдат съответно четени и консумирани, или са култивирали аудитории по същия начин. Така че прав ли съм, казвайки, че всъщност няма нищо ново под слънцето, а всъщност виждаме просто разлика в мащаба и ускоряване? Точно мащаба и ускоряването най-вероятно са тези допълнителни променливи, които mm-hmm. правят още по-голям ефект. Крайните тези, както и инсталацията, която сме показали отвън, са някакси по-привлекателни за обществото. Намираме в това нещо, което искаме да се предпазим от него или пък да предпазим наш близък. Но трябва да си даваме сметка, че технологиите, такива каквито са, всъщност е инструмент, който цели да ни помогне на нас. И независимо в каква форма са дори и нашия телефон. Преди време един приятел попита Миролюба коя е медията, която всички трябва да следим. И тя каза: следете всички медии. Mm-hmm. Нали, няма една. Всъщност трябва да използваме технологиите, за да излизаме от нашите балони. И независимо дали ще говорим за генеративен изкуствен интелект или за обикновени социални мрежи, колкото повече осъзнаваме, че има много пъстрота около нас, толкова по-добре ще знаем каква е цялата картинка, ние къде сме и какви са връзките между различните хора, различните гледни точки и това, което технологиите могат да ни заведат в едната или другата посока. Но това отново някак си вменява отговорност на всички нас. Ние трябва да се ориентираме, ние трябва да знаем повече. Обикновено хората нямат време за това, аз имам деца и винаги сме разчитали на журналистиката, на журналистите по някакъв начин да синтезират информацията и да ни помагат. Това, което е различното сега, е наистина, че има безкрайно много канали, по които всеки един от нас може да се информира. Ако преди имало пак демокрацията, да вземем, ако имало в началото 10-20 вестника, сега да си представим, че има не знам колко хиляди сайтове, които могат да мултиплицират именно с изкуствен интелект и технологията някакви информации, които бомбастично да стигат до неизборимо много хора. Това е различното, че всъщност каналите, ако преди време ние сме се информирали всички, условно казано, гледали сме едно и също нещо. Един Кашпировски и ние сме пред телевизора. Сега всеки има свой Кашпировски. Това, което обаче не съм сигурна, че сме готови да си дадем сметка, е, че всеки има свой различен Кашпировски. И че това, което аз чета, не е това, което ти четеш. Ние трябва всеки ден да си го припомняме, че живеем, както казват тук колегите, в различни информационни светове. Трябва рационално да си го припомняме, mm-hmm. че не тръгваме от една и съща основа, сядайки да си говорим, дори и когато сме единомишленици. Това е нещо много важно, което ние забравяме. Забравяме, че просто си срещаме кръговете, че не сме в един кръг. Това от една страна. И другото, което наистина рационално трябва да правим, да излизаме от балона си, да умишлено да четем противоположни на нашите мнения, за да знаем какво мисли от срещната страна, в какво вярва от срещната страна. Иначе сме изгубени. Иначе просто нямаме шанс дори да комуникираме на базисно ниво. Да.
както виждаме, все по-малко ни трябва, за да отречем дадено човешко същество, неговото съществуване изобщо да участва с нас. Нали, ние рационално трябва да бягаме от това, че искат да ни затворят във все по-малки, по-малки, по-тесни балончета. Да. Те ли искат да ни затворят, или всъщност има едни по-невидими, естествени, ако щеш, механизми, които ни водят в тези силоси? Да речем, че те се възползват от нашата човешка потребност да сме винаги прави. Mm-hmm. Имаме ли потребност да сме винаги прави? О, несъмнено, и трябва да се борим с нея, и изобщо идеята за образование, и за либерално образование, и за развитие на критическите сетива и критическото мислене е тъкмо тази идея да се конфронтираме със себе си. Как? Като се видим през очите на диалогичен партньор, през нормативната перспектива на значим друг. Обаче, както каза Никола, тези среди, в които аз мога да се конфронтирам със себе си, прогресивно се свиват, и както каза ти Петко, това не ще да е нещо ново. Аз съм само любител и читател на книжки по въпроса, но така, доколкото знам, балоните тръгват от таргетираните публики в рекламата, те тръгват преди повече от 100 години, когато рекламистите се сетили, че жените са малко по-различни от мъжете. Тоест, да, имаме потребност да сме винаги прави. Имаме все по-големия шанс да се препотвърждаваме самите ние като винаги прави. Обаче аз тук вече като един такъв социолог, гнусен позитивист, искам да кажа един факт. Важен факт, който установяваме с абсолютно убоги такива методи от типа на какво мислиш по този въпрос, А, Б, В. Това, което установяваме, е, че пропагандата, която се шири, е успяла да отблъсне доверието именно от традиционните медии, от авторитетните национални медии. Като питаме хората, къде има ли фалшиви новини, о, има, пълно е, 52%, така да. Къде има най-много? BTV, Нова, Дарик. Социалните мрежи идват чак на второ място. Какъв е ефектът от това? Хората се отдръпват. Хората се отдръпват от традиционни източници на информация, което е и срив на традиционни форми на авторитет, впрочем. А пропагандата иска от нас не да сме, как да кажа, фанатични поддръжници, примерно на Кремъл, или фанатични поддръжници на някаква тоталитарна идеология. Пропагандата иска от нас да сме объркани. Объркания човек е нейният обект, нейният любим обект. И тя на него ще му се държи, както се държим с децата. Ласкаем ги, че са големи. Ау, колко си голям! Тук ти засегна един много интересен феномен, който, в смисъл, виждаме едно известно противоречие, тъй като говорим за това ние да култивираме, да създадем у себе си умението да мислим критично. Един от основните стълбове тук е подхождайте със съмнение към авторитетите. Това, че човек е в нали, сако, не означава, че говори задължително истината, но едновременно с това пък се оказва, че отидахме малко в другата крайност. Позволяваме на аматьори да карат самолета, така да се каже. Всички знаем вече крилатата фраза всеки сам си преценя. Да. С това, Бога ми, как се борим? Как се връща авторитета? Дали говорим към традиционните медии или към лекарското съсловие, например? Не ме случи на традиционна медия, мене. Не, извинявай, да. Да, имаме и обърквания в тия координации, кое е традиционна, кое не е традиционна. Ами, значи, първата стъпка е да си дадем сметка за проблема. Да си дадем сметка за този проблем. Сега, втората стъпка, дългосрочната, разбира се, е нов тип образование. Значи аз тук съм голям фен на един френски философ, който казваше: слушате много за нуждата от реформа на училищното образование. Всички тия приказки са просто ефемизъм за агонията на тази институция. Тази институция принадлежи на индустриалната епоха. Училището днес е една институция от една епоха, която е свършила. Тоест имаме нужда, но това е дългосрочно. Краткосрочното ми все пак някакви прости, семпли неща, като регулации. Какво значи регулации? Не цензура. Изсветляване на собствеността. Кой седи зад тази платформа, зад тази медия, зад този сайт? Изсветляване на собствеността. И ние като граждани не само трябва като барон Мюнхаузен да се вадим, нали, за косите от блатото,
и да се опитваме да кажем, я търси сега. Това го преподаваме на студентите в хуманитаристиките, ама не всеки трябва да каже, я сега да се самоопровергаеш ти бързо тук сама. Защото аз, бидейки инженер, нямам тая потребност точно, нали? Но като граждани можем да натискаме за категорично за изсветляване на собствеността на медии, платформи, сайтове и всякакви други такива структури. Да, това звучи добре като така първа, доста прагматична low-hanging fruit нещо. Но струва ми се, че за какъвто и проблем да говорим, винаги опираме до първите 7 години и винаги стигаме до образованието. Нека да настъпим малко и в сферата на технологичното. Никола, тук на теб ще ти подам топката. Да поразкажем малко, ако щеш с конкретни примери, назовавайки конкретни имена, конкретни източници, да покажем какъв е пътя на една фалшива новина. И как тя се разпространява? Нейния генезис, разпространение и живот. Да. Преди да отговоря, искам малко да добавя на това, което каза Милена, нали, че трябва как въобще да градиме доверие. Ми трябва първо да сме доста по-смирени върху това, върху това къде да се концентрираме и какво е, що е то факт. Защото ние сме вече толкова разделено и толкова малко може хората да си имат доверие върху, че говорят за едно и също нещо. Трябва повече да се концентрираме върху що е то факт. И как може да се концентрираме, да бъдем съгласни за фактите? Еми чрез данни. Защото ако имаме данни за нещо, може да кажем, добре, няма значение кой е прав, то е симпатичен ли не, не е ли симпатичен, лъже ли по принцип, не лъже ли по принцип. Има тук замерена една температура. Съгласни ли сме, че температурата е замерена толкова на тази дата? Ако може да се съгласим върху това число, вече има една база, има една основа, върху която вече може да градим и да създаваме доверие. Да, но това отново според мен е начин на мислене, който се възпитава и не е така, привидно интуитивен, но всъщност не е. Хората ми се струва, че не работят по този начин. Не работят по този начин и затова трябва да се набляга много върху, нали, кое е неоспорим факт, колкото и малък да е той, има нещо върху което може да се съгласим и да почнем да градим оттатък. И нали, там как се комуникират тия факти, как се комуникират тия данни, как се събират, съгласни сме, че се събират, кой ги събира, прозрачен ли е, отворен ли са и така нататък. Пътя на една фалшива новина, това е един безкраен въпрос. Може да поникне от къде ли не. Има няколко модела. Нали? Примерно има един модел, който се използва от пропагандата, който е, нали, на няколко етапа. Първо се посяват се всякакви безкрайно разнообразни новини, които могат да... които биха могли да имат ефект или да нямат ефект, или да хванат дикиш, или да не хванат дикиш. Представете си го. Все едно хвърлям и се и социалните медии, някакви наративи. Там се използват всякакви канали, които са лесно достъпни. Социални медии, Телеграм, сайтове, гъби, тук Милена може много да говори, такива има ни сайтчета, които се появяват и изчезват и никой не разбира откъде са се взели, които пишат едни страшни глупости, пишат по много и това е фазата на посяване. След това се гледа, измерва се как коя от тези новини потръгва хората, на кое обръщат внимание, кое споделят, кое преразказват. И когато разберем на кое се обръща внимание, този наратив почва да се усилва. Почва, примерно, подава се на някоя говореща глава. Нали? Имам някой такъв коментатор, който само чака да му се каже за какво да говори. Изведнъж се появява един сутрешен блок, един господин, който казва и почва да го разказва, това нещо, да се позовава на някакви... Например, биолабораториите. Например, биолабораториите, да. Да, почва да се позовава на някакви източници. След като мине тази фаза на усилване през медиите, вече това нещо почва да се разпространява, само че много по-силно и всякакви социалки, използвайки това, че вече има някаква основа, някой, който го е казал и който го е разказал. Този процес е много интересен, нали, да се следи, защото той е такъв един постоянен цикъл, в който, нали, нещо се посява, нещо се усилва и в него единия bottleneck, ако мога да използвам тази дума, едното тясно място, което отнема много ресурс, е чисто човешкия капацитет да генерира съдържание. Нали, трудно е да се генерират по 100 новини на ден. Трябва да имаш ресурс за това нещо да го правиш. Трябва някой да го прави. Сега с навлизането на изкуствен интелект, най-вероятно това нещо ще почне да става автоматично и ще почне да става страшно.
защото вместо 100 може да генерира 1000 новини и ако на този изкуствен интелект му го свържаме по някакъв начин към обратната връзка, кое работи и кое не работи. Вече той ще може не само да генерира информация, но ще може и да настройва тази информация така, че да влияе върху дадена социална група. Примерно нещо, което е малко по-емоционално за хора, които са малко по-емоционални, нещо, което е малко така повече изглежда, че е основано върху факти. Примерно, измислям си няколко научни статии, даже мога да ги генерирам, мога PDF да ви направя, да изглежда, че има автори, които са го написали, да има DOI номер, да... За и това нещо го давам на хора, които са по... така повече си искат да звучи фактологично и сами си представяте колко страшен ще стане този процес. Преди да преминем към темата на изкуствения интелект и как той бива впрегнат, да ни дезинформира или пък обратното, всъщност да ни помага в борбата с това, имате ли някакви любими, така, може би познати примери за дезинформация, които се така витаяли свободно в общественото пространство? Нещо, което да ви оставило отпечатък? Коя фалшива новина най-ви е правила впечатление? Биолабораториите в Украина бяха единия пример. Да, сгодадох сега, казах. На мен много ми харесват тези за как злия Европейски съюз ни кара да ядеме насекоми. Да, те са стандартни. Защото, краставицата да, през... И мине, не мине и някой... Ето, почна се. И влизат насекомите. И то много интересно. Защото... Са, нали има във Франция дървеници. Дървеници и те са дошли от украинските бежанци. Аз друго чух. Те са там, защото не могат да внасят фосфати от Русия. Защото има санкции, не могат да внасят фосфати, съответно не могат да си правят пестицида, който им трябва да ги избият. И лошите санкции сега няма да замръзнат, нали, както защото не замръзнахме, като спряха газа, сега ще ни изядат дървениците, защото заради санкциите. Добре, може би малко страничен въпрос преди да преминем към изкуствения интелект. Любопитна ми е реакцията или очакваната реакция от гледна точка на социологията, ако изобщо може да прави такова предсказание на влизането на изкуствения интелект в всяка сфера от живота. Очакваме ли стандартните лудити да се появят? Една така известна социална съпротива към навлизането на изкуствения интелект в медии, изкуство и така нататък. Тук мога само така на интуиция да говоря, защото нямам данни, както каза Никола. Вече ги виждаме съпротивите, виждаме ги от най-различни среди, опасенията, тревогите, притесненията. Виждаме ги от страна на художници, аниматори, да речем, от страна на музиканти, композитори. Има хора, които са разтревожени наистина какво ще се случи. И ситуацията в някакъв смисъл е безпрецедентна. Безпрецедентна, пред която сме изправени. Аз с голямо любопитство ще чуя нея какво има да каже. Но да, изкуственият интелект сега започва да става така полекичка, по механизма описан от Никола, така проруската пропаганда почва полека да го тества. Как да ни гаделичка по страховете с изкуствения интелект. Още не сме смело да се впусне, но ще се случи и това. И последно, преди да чуя това, за което съм дошла да подслушвам. Пропагандата е нещо различно от дезинформация. Много фалшиви новини можем да изредим, но не ставаме жертви на пропагандата, ако кажем, че тя е лъжа. Тя не е просто лъжа. Тя е много специфичен режим на игра с истината. Тя жертва истината в името на фикцията, на правдоподобната фикция, а не на лъжата. И затова не можем да я преборим, като кажем това не е вярно. И е много трудно да докажем. Но това, което можем да правим, е да спорим с медиите, които казват, че това, видите ли, пропагандата е другата гледна точка. Има две гледни точки, само след като имаме консенсус какъв е факта. Факта е този, айде сега гледните точки. Изкуственият интелект. Малко говориме в бъдеще време, сякаш това е нещо, което ни предстои, но понеже ти пък конкретно работиш в тази сфера, доколко вече можем да говорим за това колко е навлязал той в генерирането, разпространението на информация и така нататък? Генерирането и разпространението е това, което Никола каза, че хората, които създават дезинформация, пропаганда и изобщо се опитват да облекат истини или полуистини, някой път изцяло нещо изфабрикувано в дрехите, които на тях им харесва, за да навредят на репутацията на някого, за да подкрепят нечия репутация, за да сринат институция.
те го използват и тук всъщност идва нашата роля като на отсрещния отбор, като на едни супергерои, които пък използват изкуствения интелект. Белите хакери. Бели хакери, абсолютно. Да. Иначе, ако не използваме подобни технологии, ние нямаме шанс в тази информационна война. А тя е война като никоя друга. Тя е за умовете и сърцата на хората. И тук някак си всичко отново е позволено като в бойното поле. Затова изкуственият интелект успяваме все повече компании, които сме открили различни начини да помагаме на други бизнеси, да отидем към каузата, да приложим това, което вече сме развили и това, което вече можем, за да има някакси нещо по-голямо от нас. Дезинформацията и последствията от информационната война са нещо, което ще изследваме след години, защото тогава ще имаме все повече информация какво се е случило. Но, например, OntoText всъщност от 2000-та година учат компютрите как да работят с текст, как да влизат в контекста на това, което е използвано и да разбират информацията така, както ние разбираме. И това е много важно, защото за един проверител на информация, за един факт-чекър, за да открие дали има факт в дадено твърдение, трябва 2-3 дни анализ, защото те тръгват рационално. Истина ли е, че някакъв делфин е изплувал и извадил икона и то всяка година го прави? Ами, не сме били там. И се на Крим. Се в Крим. Да, и се в Крим. Не сме били там. Трябва да изпратим сигурно човек, той да направи изследване, да видим съществува ли този делфин. Ма ние този делфин не го познаваме. И става и на магиосен кръг, докажи нещо, което не се е случило, дали се е случило и фактите къде са. И тук е много полезен изкуственият интелект и технологиите като цяло, за да улеснят работата и на журналисти, и на фактчекъри, а и на отговорни граждани, които спират този домино ефект. Нали, ние можем да сме тази плочка от тази домино редичка, която просто се плъзга настрани и казва, аз това няма да го предам на моите близки, защото не знам откъде идва. Това е много хубав лек трик, който всъщност спасява огромна пандемия от дезинформация, която може да се случи. Има различни инструменти, които са буквално на 1-2 клика от нас. В Vera AI, един проект, финансиран от Европейската комисия, сме участвали в разработването на TwinVid. С него много лесно тази снимка с делфина просто се слага в системата и системата казва, делфинът е от тази снимка, иконата от съвсем различна снимка, морето кой знае от къде е, то може да е от трета. И така буквално с няколко клика технологиите, които са в помощ на хората, много бързо ни дават отговорите, които иначе бихме търсили с години. Звучи като страхотен инструмент, стига да попадне в ръцете на онзи, който иска да го приложи правилно. И тук, нали, отново да се върнем към журналистите като стожери на истината. Отново си позволявам да вменявам повече отговорност, отколкото може би е честно. Не, напротив, то журналистите имат огромна отговорност, но друг е въпросът дали точно този тип инструменти ще се ползват от обикновените хора. Защото реално социалните мрежи, които са медии, те непрекъсто бълват и сайтове, и всякакви други места, огромно количество и видеа, и снимки, и текстове. И всъщност няма го вече онзи тоталитарен модел на журналиста, ще ти каже кое е вярно, кое не е вярно. Нали, до сега за това говорихме. Всеки сам си преценява и какво да чете, и какво да гледа, и дали то е вярно или не. И всъщност тези инструменти са чудесни, но те отново ще бъдат ползвани от много малко хора. Журналисти, изследователи, хора от службите, но не и баба Пера на село, която ще види тая снимка с делфина или някой ще я препрати, тя няма да я пусне в тия инструменти. Да не говорим, че дори тези инструменти не са до толкова развити, че, пример, български език, като един рядък език, вие ще кажете, защото сте от технологичния сектор, много малко неща могат да се проверяват през тези инструменти на такъв малък език. Нали, така че пак се връщаме на точка едно критично мислене, когато говорим за широката аудитория. Естествено, професионалистите ще трябва да модернизират своите тулове и начини, по които си проверяват информацията. Това е така, но скоростта е твърде голяма, така че обикновения човек да може да се ориентира. Позволявам си отново да отворя една бърза скоба и може би те поставям в така, може би нечестна ситуация да говориш за собствената си гилдия, но тъй като проблема с социалните медии и с това, което консумираме в интернет е горе-долу ясен.
Колко е сериозен проблем с дезинформациите в традиционните медии, в тези, да не ги назовавам отново, медиите, с които сме свикнали, радио, телевизия, големите канали. Колко е голям проблема там? Точно толкова голям, колкото и навсякъде другаде. Но и Милена каза, че всъщност доверието в големите медии е сринато, както и доверието в политиците и въобще в авторитетите. Така че изобщо не трябва да се изненадваме, че големите медии са сринат авторитет. Въпрос е какво става след това? Защото от една страна имаме сринати авторитет на старите авторитети, от друга страна имаме безкрайното море от лонаби авторитети в социалните мрежи. Кърбовски, например, Цанов, други такива нови фигури, които наричаме авторитети, които взимат властта и ти казват, ето тия лошите, големите медии, старите медии, те са лошите, ние сме тук добрите, ще кажем. Можем да усложним проблема и с това, че има политици, официални говорители, които говорят лъжи, които объркват, които правят точно това, което Милена каза, всяват объркване, съмнение, защото ние всички трябва да сме притеснени, че някой от някъде нещо ни лъже и ни взима. Официални фигури, политици, да, които от официални медийни канали или от собствения си Фейсбук. Трибуната на Народното събрание. Дезинформация, да, или от трибуната на Народното събрание. И закона ги пази, защото те са политици и са депутати и това се нарича свобода на словото. Така че големите традиционни медии с техния опадъчен вече и остатъчен авторитет, те не са проблема. Те върват към затихване. Но на тяхно място идват новите Кашпировски. Новите Кашпировски, да. Новите шамани. Наблюдава се и самия... Това, което може би ми липсва в традиционните медии е, че... Не знам, някак си се смята, че нали, това е изконно право на свобода на словото. Едва ли не е еквивалент на това да не представяш противоположната позиция. Всъщност, аз поне не го виждам в телевизия. Все пак да не забравяме, и това според мен е важно да се каже, че големите медии, те са превзети. Но не от изкуствения интелект. Mm-hmm. Това, че големите медии се занимават с глупости, то нещо от изкуствения интелект ги е накарал. Защото има ни големи хора, корпулентни, които са така въздействат, че всъщност да не се задават съществени въпроси, да не се задават критични въпроси, да не се подлагат на съмнение определени твърдения и тези. И това не ни го е направил изкуственият интелект. Да. Правосъдна реформа, нали? След образованието и това. Чакаме я. И конституционно. Имаме едни 12-13 минути, в които да си поговорим за решенията. Вече видяхме, че има технологични инструменти, които правят възможна поне борбата на равна нога, ако изкуствен интелект бил впрегнат в едното, ние пък ще го впрегнем в другото. Но нека да си поговорим малко така за регулаторната среда, за обществената среда, за това какви закони, регулации, правила следва да бъдат въведени, като немалко от тях, които чуваме в общественото пространство, са доста противоречиви. Наистина, къде е границата между свободата на словото и това ние да санкционираме, ако политик лъже от трибуната на Народното събрание, защото такава теза май, така хипотеза имаше в ОФИКЕ. Просто няма кой да му противоречи на този политик. Да. Няма естествен интелект, който да застане отсреща, да, и да му каже резонни въпроси. Да. Да, това е може би един от най-сериозните и трудни проблеми за решаване, но да поговорим наистина смисъл за това какво се случва, какви мерки предприемаме ние, ако щете, мога да говорим и на локално ниво тук в България за борба с дезинформацията. Вие двамата активно участвате в тези процеси, така че който иска може да вземе думата първи. Все още много малко мерки се предприемат регулаторно, но има известна доза оптимизъм, която е доста конкретна и тя идва от една европейска регулация, за която все повече и повече хора разбират и трябва всички да разберат, че това нещо се задава. Това се казва акта за цифровите услуги, Digital Services Act, който беше приет, ако не се лъжа, април месец, на европейско ниво, който е регламент с директно прилагане, т.е. не е регулация, която трябва да бъде преведена на местното законодателство, но това е закон, който вече почва да се прилага навсякъде. И този регламент е доста всеобхватен и той
цели да регулира това, което се случва в дигиталното пространство. Тук не, говорим малко по-общо от нали, дезинформацията и медиите, ми като цяло в дигиталното пространство, и слага доста изисквания върху така наречените платформи, дигитални оператори, които са всякакви компании за хостинг, компании за произвеждане на съдържание, по социални медии, всички тези играчи започват да има изисквания към тях. Като тези изисквания са за прозрачност, за споделяне на данни и за създаване на канали, по които може да се реагира за някаква дейност, която се случва тях, така compliance, да кажем на английски. Конкретно акта за цифровите услуги започна да се нали, влезна в така по-крайната си фаза на формулиране, точно когато беше дивия COVID, ако мога така да кажа. Така че европейският законотворец тогава нали, виждаше с очите си в реално време проблемите, които тези нови технологии създават, как нали, разделят обществото, как някакви хора се изведнъж са убедени, че с ваксините правителството се опитва да ги убие. И нали, имайки този пример пред себе си, конкретните решения, които са заложени вътре, са доста смели, бих казал, и доста хитро измислени. Сега тук няма да го обръщаме на лекция по законодателство, но много накратко създават се едни механизми, в които различни засегнати страни от гражданското общество и от, нали, от медийната среда, от гражданското общество могат да комуникират и да взаимодействат с тези платформи по много конкретни теми. Тоест може да взаимодействат по тема за някакво съдържание, което нарушава закона, което може да бъде всичко. Нали, може да бъде, примерно, педофилия, може да бъде език на омразата, ако има закон, който го регулира, може да бъде копирайт теми. Но тези канали за комуникация вече се отварят към представители нали, на граждански и на професионалния сектор. Всеки може да има статут за доверен подател на сигнали, който задължава платформите да обработват този сигнал и да имат прозрачност да кажат колко сигнала са получили, какво са направили с тях. Има статут за доверен изследовател, което значи може да искаш данни, и там в акта изрично пише, че търговските отношения не са причина да бъдат отказани данни. Тоест, ако имаш такъв статут за доверен изследовател, примерно както Милена би имала като представител на академичната общност, може да поискаш от Facebook данни за това какво се случва в твоята среда. И тук на местно ниво има амбиция този акт да се надгради с конкретни изисквания към социалните медии да предоставят повече прозрачност и възможност да се разбере как точно функционират техните алгоритми. Тоест, кое съдържание, колко се буства на коя демография и някакъв начин да се разбере защо това съдържание се буства на тази демография. Това е доста амбициозно, но ще видим дали ще бъде въведено и как ще бъде въведено. И последно, Европейската комисия, освен правейки този регламент, създава и капацитет той да бъде да работи, като капацитета нали, са финансови инструменти, така че такъв тип анализи да се финансират и да са възможни. И технически капацитет има и дейта център, който се прави в, ако не се лъжам, в един испански град. Мисля, че в или в Севили или в Кордоба. Има един дейта център, който ще бъде точно за да може там да се пускат изчисления, които да създават знания от някакви неща, които се случват в дигиталната среда. Така че е доста интересно. Един въпрос, който вероятно се поражда. Да, кажи я, не е първо. Има и личен интерес към подобни регулации от гледна точка на това, че Европейската комисия много често е обличана в ще ядете насекоми, това го каза Европейската комисия, ще ви вземем децата, това го каза Европейската комисия, ще ви вземем домашните любимци, и отново така подобни заглавия, облечени с идеята да се намали репутацията. А пък на местно ниво виждаме с Министерството на отбраната, когато беше фалшивата новина, че е прието да изпратим наши хора, които да се бият в Украина. Това всъщност оказва влияние в всички кандидатури, които отиват към Министерството на отбраната. И заради това нещо те не успяват да си попълнят. Мисля, че около 20%. Трябва да видим колко точно бяха, но всъщност само 20% от необходимите им хора успяват да наемат и да станат част от техните структури. Така че всъщност дезинформацията удря
не само възрастните хора в малките села, удря на абсолютно различни места. Даже аз бях много изненадана от гледна точка, че полицейските служители също са засегнати от това нещо. Vigilant е един проект, който помага, той е финансиран от Хоризонт Европа и показва как благодарение на по-напреднали инструменти и начини за следение на публични източници, оттам тръгват слухове, провокации и изведнъж интернет пространството става част от нали, тази дезинформация, която обаче не е някакъв сладък делфин, а всъщност води до конкретни действия. Mm-hmm. Нали, те може да са саморазправа, може да са коренно различни, но се оказва, че дори хората, които трябва да ни защитават, вече трябва да измислят нови начини, по които това се случва в една напълно нова среда. Само един много конкретен пример, ако мога да дам за такъв нов тип дезинформация и какви проблеми и каква вреда създава, който така е малко доста неприятен пример. Имаше едно убийство в Франция преди няколко години, където един начален учител беше обезглавен на улицата, защото бил показвал карикатури на Мохамед. Нали? Това само по себе си е отвратителен акт. Това, което е интересно и което го прави, нали, че трябва това да се изучава, е, че разследването, нали, на причините на това убийство всъщност стига до заключението, че няма някаква организация или няма дори индивидуална личност, която да е поела отговорност за този акт. Значи самия го прави някакъв луд фанатик, който биде фанатизиран от колективната омраза, която се е насочена към този човек в няколко фейсбук групи, където са, нали, предимно хора, проповядващи исляма, там някакви групи на джами и така нататък, където, нали, има такава обикновената омраза, когато, нали, ето този е бил, прави светотатство, ето какво трябва да му се случи, трябва да бъде убит и така нататък. Но това е колективно, нали? Няма някаква организация, която да е наела и да казва на въпросния фанатик, отиди и убий човека. И от тази колективна омраза всъщност тя по един вид кристализира в, нали, човек, в този човек, който взима решението и казва, аз ще го направя това, защото това е каквото Бог иска. И това много-много е оплашило френските служби и европейските служби. Нали? Такъв тип анализи дават после нуждата от проекти, както този, който не я каза, да се помага на полицейски и на всякакви служби да работят с това. И между другото, тук съм много набързо. Един пример, наскоро в групата на моя квартал имаше един пост, в който се твърдеше, че някакви деца са първокласници, са замерили някакъв таралеж с камъни. И под този пост имаше, преборих поне 10 поста, които 10 човека, които бяха написали с името си, че тези същи деца трябва да бъдат убити с камъни. Което, нали, разбираме, че става въпрос за социалните медии, там хиперболизираме, но, нали, все пак някой е седнал и е написал, че децата първокласници трябва да бъдат убити с камъни. И това, нали, мен много ме накара да замисля докъде сме го докарали с, нали, езика, който използвам. Ти казвам нещо... Не, извинявай, Мира, искаш да... Казвам, че и това не е от сега. Да. Просто сега става много по-видимо, много по-ясно и как действат тези ехостаи и за езика на омразата, и за троловете, които преди 10-12 години вече съществуваха, но никой не им обръщаше внимание, за начина, по който могат да се усилват определени послания, други да бъдат затихвани. Просто войната в Украйна направи възможно да се чуе за определена проблематика, която съществуваше, но по някакъв начин беше неглижирана от службите за сигурност. На тях това е работата. Да. Това всъщност е любопитно, това, което и ти каза, че самите служби, самите институции започват да страдат от дезинформацията, което ги те провокира... Те я разпространяват. Те я... Да. Не случайно казвам за канала на Военното министерство, което съвсем умишлено разпространява предаване за езотерика. Да. Тоест от едната страна ние пускаме слуховете, от другата страна се борим с тях. Но това, което всъщност ме зарадва, е, че в бекстейджа, като си говорихме с теб, Николай, с теб, Енея, това, което вие казахте, че в рамката на работата, която вършите в тези проекти, всъщност се оказва, че и в ДАНС, и в полицията, и в държавната администрация има доста компетентни хора, които сърцето им е на правилното място и са амбицирани наистина да направят нещо по въпроса.
нали, което мен ме впечатли и е така един положителен сигнал. Съвсем не изпроводях, понеже има много въпроси, свързани с това как ние да решим проблема на социално ниво. Доколко са приемливи така прилагането на, как да ги нарека, може би така патерналистични политики от страна на държавата, която да впрегне всичките тия механизми, за които ние току-що си говорихме, в една амбициозна задача така да образова обществото или да го насочи в една по-позитивна посока. Рацио умножено по 1000. С огромни искрени симпатии към Рацио във всички значения на думата, такава амбициозна програма не е желателна. Първо, нали, искаш ли някой да обърка работата, възложи на централната власт. Да. Какво трябва да се направи, също така ме вкарва в някаква инженерингова роля, но нека да кажа какво е съдържанието на тази пропаганда, дето и викаме дезинформация, защото през дезинформация можем да направим тия регулации, за които Никола говори. Нали, не можем да цензурираме, така, това е пропаганда, ще го забраним. Какво е нейното съдържание? Както каза Мира, от 2013 година тя навлиза в България, тя е проруска, прокремълска. Наистина, нашия екип, аз съм тук като част от един екип на Фондация за хуманитарни и социални изследвания, която направи това изследване, през 2017 година дадохме пресконференция, да кажем, послушайте, има еди какво си се наблюдава, да покажем едни графики, които показват как навлиза, как е много специфичен речника. Имахме много трудности да убедим не тези, които провеждаха пропаганда, защото те знаеха какво правят. Но нашите съюзници, те отказаха да повярват. И с горещата фаза на войната срещу Украина едва, някой каза, ей да, а какво е? Значи да не надценяваме мястото на България в имперското въображение на Кремъл, не. Ние сме малка част, но много важна, в дестабилизирането на Европа. Това е основният прицел. И на нас тук ни казват, край. Европейската комисия, това каза Енея. Край, от Европа сега ще искат да пращаме момчета на фронта. Край, Европейската комисия ни набута щурциска кълци, децата ни са алергични. И всякакви такива щуроти. Ние не можем да се борим, като кажем, не е вярно. Точно така. За съжаление, опита сочи, че не можем да кажем, не е вярно, бе виж, не е вярно, друго пише, прочети. Тук следва отговор, чела съм, вече знам. Обаче има простичък механизъм на противодействие, който ние за сега установяваме в лабораторна социологическа среда. Тепърва трябва да се тества, надявам се, има доброволци да го пробват. Да посочваме практическите, конкретните измерения на това. България излиза от ЕС. Край. Утре излизаме, следва. Ще пътуваш до там при такива и такива условия. И започваме най-конкретни неща да изброяваме. Ремонта на тая сграда, ще се отложи за неизвестно бъдеще. Това, което работи, не е да оспорваме на лудните вярвания, на някакви не лоши хора. Те не са лоши. Не трябва да патологизираме хората, които вярват в щуроти. А да разберем, наистина да се опитаме да разберем какво изразяват през тази вяра. Но да посочваме последиците от това, което пропагандата иска. Дайте да разхлабим, да се разпадне тая Европа, да излезем от нея. Ми добре, айде, да видим какво следва. Яко. И изброяваме на това работи. На късата писта. Дългата писта е наистина ужасно. Ми е мъчно да кажа, а наистина в България никой не се интересува от образование. Всички казваме, българина душа дава за просвета. Не е вярно, уви. Ови не е вярно, казвам го като човек, който изследвал специално медиите да види колко пъти и с какви говорители се появява темата за образование. Трагедия е. Добре, вярваме или не, изтече един час, давам ви така думата за последни слова. Много финално, защото аз този спор, кой е прав и кой не е, съм го водила много пъти. Не работи, наистина не работи, ако кажем това не е вярно, ти си сгрешил. И, нали, хората внага го интерпретират, това не е вярно, означава аз греших. Така че разделение на ние, които вярваме в еди какво си, те, които вярват в еди какво си, това не работи по никакъв начин. Ако аз бях родена на друго място, с други разбирания, ми се бяха случили абсолютно различни неща,
най-вероятно, може би нямаше съм в тая зала изобщо. Така че, навлизайки малко по-дълбоко в темата, разбираме, че хората свързват това, което четат, с нещо, което е много лично за тях, нещо, което ги докосва и нещо, с което с години им се е затвърдявало, така че такова разделение не мисля, че е нужно, а отделно за пропагандата и дезинформацията, аз не мисля, че е само руска, аз мисля, че идва от всепосочни страни и... Когато имам събития и след това пусна нещо във Фейсбук, имам, нали, малко по-голямо съдържание. Отдолу има както руски тролове, има така американски, има китайски, спорят заедно. Много е интересно. Така че всъщност критичното мислене и да сме доминото, което ще се премести, за да не позволи ефекта да продължи и да стане лавина, е много важно. Сър? Аз ще бъда по-кратък. Както... Можеш ли? Ще пробвам. Както... Но имам три неща. Както си това, което ядеш, така си и това, което четеш. Така че трябва да си много-много критичен към съдържанието, което поемаш, защото то те прави, колкото и да не искаме да си признаваме, то влияе върху нас и ни обработва. Така че това е едното. Другото, един от най, може би, най-така добре работещите принципи и максими, за което ние можем да направим, е да не реагираме на реакцията. Това е един от ключовете за по-човешка информационна среда. Реагираш на факта, на нещо, което виждаш, не на това как някой друг е реагирал. Ако това почне хората да го прилагат, че се премахне огромна част от тази лудост, която, нали, която резонира и която кара ушите ни да пищат. И третото, ако не сте видяли, вижте, има интерактивна инсталация за как се образуват ехо стаите и ехо балоните там зад една завеска. Ако не сте видяли, отидете и я вижте. Това, което ни различава от машините, е, че сме емоционални същества. Това е най-големия ни плюс и най-големия ни минус. И всъщност сами трябва да водиме тая битка, да имаме правото на своите емоции и страхове, но да не падаме в техниката капани, както казах в началото, но пак ще го повторя, да се стремим да излизаме от своите малки балончета, да си пукаме балоните, да виждаме балона на отсрещната страна. Дами и господа, аплодисменти за Миролюба Бенатова, Никола Толечки, Енея Георгиева и Милена Якимова. Благодаря ви.